Добър вечер, приятели. Значи да ви кажа един коктейл. 100 на 100 не го знаете. Така. Не съм барман. Не. Разбрах го. От тайните служби. Коктейла се казва 2, максимум 3. Така. И е много лесен. Не съм го пробвал. А и не мисля да го пробвам. Защото знаете, аз ако пия бира. Така. Взимате 2 чаши червено вино, максимум 3. И ги сипате в един шейкър. Знаете какво е шейкър? Така. Взимате 2 чашки. Обикновени. Домашна ракия. 2, максимум 3. Така. Бам вътре в шейка. Така. Вино. Бяло. Нали червено сте сложили? Ракията сте сложили. Бяло вино. Пак. 2 чаши, максимум 3. Така. Коняк, същата работа, повтаряме. Малки чашета. 2, максимум 3. И за разкош и за аромат 3. 2, максимум 3 пак малинки. Сипвате. Пивате си 2, максимум 3 чашки. Ставате и правите 2, максимум 3 крачки. Лека вечер, всичко най-най, обичайте се, бъдете добри, всичко най-най и Господа ви пази. Айде!